В днешното ревю на Casio Watch Store ще ви покажем най-новото попълнение от Basic серията на G-Shock GA700 1AR. Пристига, виждате, с стандартна кутия. Рязко изскочиха отвътре инструкциите на часовника с модула, който е вътре в самия корпус. Гаранционната карта. Така изглежда гаранционната карта с 2 години международна гаранция, която е за механизма, имайте предвид. Ето я металната кутия с логото на G-Shock. Той е малко по-голям от предшественика си GA100 и 110, малко по-голяма каса. Диаметъра на корпуса е 57,5 мм. Лекичък е 69 грама, изцяло от полимер кришката с корпус от резин. Така, първото впечатление за часовника, че е много четлив самия дигитален дисплей. Имате отдолу във функция часовник деня от седмицата, датата. С супер илуминатор е, не знам дали се вижда на камерата. Доста по-силна подсветка има от предишното издание GA100. Комбинирана аналогова и дигитална част. На дигиталния часовник имате таймер, имате световно време, може да си изкарате втора часова зона. Имате 1, 2, 3, 4 аларми, които са независими една от друга. Една в снус режим, таймер и отново функция часовник. На този модел бутона за подсветката е изнесен в средата на корпуса. Пак е с 20 бара водоустойчивост, както всичките G-Shock, и е удароустойчив, устойчив на гравитационни и на центробежни сили. С минерално стъкло е. Горе-долу отклонението, което дава механизма, е някъде плюс-минус 15 секунди на месец, което си е една доста прецизна, в смисъл доста прецизно работи самия механизъм. Батерията в него е модел CR2016, максималният живот на тази батерия е 5 години. Самия модел може да го откриете и чисто черен вариант, както и този червеният вариант 704AR, черния е 1 BER. Много добро попълнение така от колекцията на Basic моделите. В Casio Watch Store цената му е 232 лева. Може да го закупите онлайн от официалния ни сайт casio.guilan.bg или може да ни посетите директно в магазините на Раковски 117 до операта или в магазина ни в Paradise Center на ниво 1. Това беше от днешното ревю GA700. До скоро!